Здравейте хора, аз съм Филип 10 и днес ще крием този фикоин, който мисля да го скрия тук. Слагаме го. Ето го тук. Това буде, бе. Взимаме тук листа. Заравяме го маничко. Разбира се, ставаме така листа. Така не се вижда. Намираме се в Западния парк. Табелата, ако искате да видите. Ето, чакайте да изтичам момента. Ето да покажам. Западен парк. Видяхте къде го скрихме. До голямото дърво. Което голямо дърво. И ето това мисля, че тук близо. Че е малко по-голямо от това. От ето това, което е там. Това мисля, че по-голямо. Там има също някакви доста големи, но това е най-голямото дърво. Ако не сте разбрали, скрихме фикоина. Ето тук. Даже се вижда синишко. И ще скрием още един. Чакайте само да го извада. И ще намерим място и ще се върна. В момента отново сме в Западния парк. Ето го другия фикоин. Чист оранжев, сини отзад. И в момента се колебая или тук дали да го скрия. По-скоро мисля да го скрия ето в това борче, което е до беседката и до голямото такова, не сещате. Мисля да го сложим ето тук, да позаровим малко. Хора, така много трудно да се скриема. Така, ето го тук. До кофите и до беседката. Ето тук сме, както винаги, както и миналия в Западния парк. Ето там. Аз още тук го виждам някакъв автобус. Не се фаща. Хора, съжалявам. Там има хора, се тая. Тук до черницата, която... се тая. До черницата, до лампата и до най-крайните пейки по главната. Не най-крайните в първия участък на самия парк. Да, хора, ако ви е харесал клипа, лайквайте, абонирайте се, чао и до нови срещи!